Здравейте хора, аз съм Силата БГ и в момента снимаме на Хайдей. Тук до мен са мощното БГ и Силата БГ. Играта се разказва за една ферма, която... разказва за една ферма... Сега да видим... Какво бе? Не, химикалка пише Коля. I am gonna seal tonight, хора, тази игра се разказва. Тази игра се разправя. Чакайте малко, ще трябва ни научи, защото ние сме нубови, не знам как се играе. Тази игра се разправя за една ферма, защото един дядо го няма и така. И сега не знам как забрах как... Options... Change farm... Не. Фейсбука ме пише, не. Ето видите тук от настройките. Какво да влезам в миналия си акаунт? Да знам. Да само обзиш. Сега слагаме кокошки. О, това е... да. Това ще е новата поредица на той нещо. Хайде. Сета. Така само натискаме тук с кошницата ги обираме, ако не сте играли играта. И то човек сега ще не разпитаме нещо име май. Така. Опа. Така. Шивна се. Опа. Да, бе, знаем, бе. Чекайте, change farm. Айде, хуй се види. Чакай, аз нямам. Съм малко. Къде беше? Той сменя другия акаунт. Опа. Ах, ти ще го листа. Не мога да се чича. Така. Аре де. Та много са тутка. Аре де, наистина не. Трябва да го преместим. Пак то не може. Кака беше си тира в другия профил?
Чакай малко. Така хора, вече съм в другия профил, хора. Вече съм си в другия профил. Опа. Аре да бери. Аз спрях снимам. Окей, аз също снимам. Опа, балончик. Чай, че снимам. Така хора, аз имам котка. Това не съм го играл. Така, сега имаме ли мляко, Значи, сега ще нахраним. Дайте секунда, окей. Защото ни трябва мляко за котката. Неси. Това съм аз. Не, тук нещо някой ми е купувал. Да си оберем. О, тук има. Тук имам подарък. О, 5 диаманта. И хора, както виждате, имам страшно много пари. Не, това ме е пълно. Така да продаваме малко. Аре. Така. Има така. Събирам си. Не си ли купуваш пристанище, такива? Аз имам. А друго освен пристанище, имаш ли? Да. Имам... Ай си от... че едно пита нещо. Така... Сега няма съда нищо. Иди ми се изпълнена. С едно билетче. Това за какво е, бе? О, това е нещо друго. Това е като на хора Clash of Clans. Това е много яко, бе. Аз това не го знаех. Чай, имам брейк едно си купим нещата. От него има доста хубави неща. Просто купувам всички от него. Ми той грек е много добър. Да. Така. Сега в момента пие. Куче и трябва още 6 зелени. Къде ще знам тази котка, бе? Колко кот ти имаш, бе? Едно. Аз имам една котка и 2 кучета. Аз имам нито едно куче. А? Аз нямам нито едно куче. Ще я викна да спи. Аре, леги. Спиш. Сега ако я викна пак. Да, плюс 20 ми дава. Просто още малко... Виж какво имам? Виж, бе. Ти ли си 25 лиля като мене? Аз още малко... Аз имам и е такова. Няма, какво? Ja. Че е правото на късмета. 36. Аре спри, бе. О, гайчен ключ. Гайчен ключ. Майко. Гайчен ключ. Тебе мисли. Не. 26. Някой моля ми хелпне. Иска да отстрани малко с брадите. Да ги махнем. Сега получаваме XP. Вече дигаме 26 лево. Не, пак.
Мога да правим такива работи. Така. Хора, доста яка играта между другото. Ако мога да продам... Да, мога. Готово. Съм отключил едно место, хора. Това е тъпата ми котка. Ще си е верно готово. Тук тия работи къде се правиха, бе? Не. Сила. О, Ти можеш ли да си купиш второ такова? какво? За мините. Кое? Втора обработка за мините. Мачо мога. Ма не ми се дават пари. Що бе? Купи си, виж. Ма не ми трябва, за една ми стига. Ами купи си макс кокошки. Ти само си купил 13, то трябва 18. Хубаво. О, куче. Ми да. О, някой ми е купил. Какво е, бе? Имам вестника нещо. Дали има? О, тук някой с проблеми. О, 10 такива. Така, да видим. Ще продаваме малко нещо, някакъв човек идва. Така. Ще продам доста неща. Ти не думаш, че цени си на пазара. Еми да. Така се прави. Ще посадим малко моркови, ще снемам. Всичко останало ще седим. И не ми остана 3 място. Какво искаш? Но. На 25 лева. Ще какво ще отключа на другия лева? Сега. Това риболова. Знам. Един приятел го има. Галин Георгиев. Ако му следите това. Той има риболов. Ако му следите канала. Мисля да привършваме епизода, защото стана доста дълъг. Следващия епизод... Да. Следващия епизод ще правим доста работи. Помните този клип и чао!